Здравейте на всички, вие сте на моят канал и в това видео ще минавам ето такава игра, т.е. ето такъв паркур на една ютубърка. Опа. Така. Нека да обсъдим, така да кажем, че аз не съм от Русия, аз съм от България. Да. По принцип, всичките тези видеа, които съм писала на моите клипчета по руски и съм говорила по руски, по принцип, аз като малка съм гледала просто клипчета на руски и съм се научила. И аз вече знам езика. И аз вече знам руски език, обаче не съм от Русия, просто аз съм българка и съм от България. Само нали да знаете. Защото да не ви лъжа, нали? И да се призная, нали? Да. Добре. Нека още... и още аз вече ще снимам за Roblox, ще снимам как рисувам и моите рисунки също така ще снимам. Да, ще снимам за тези три неща, т.е. за тези две, но и още ще снимам за Адреналин Хаус. Много ясно, защото, както вие знаете, аз снимам за Адреналин Хаус и в смисъл аз ще снимам за рисуване и за Roblox, само че ще си продължа и още ще снимам за Адреналин Хаус. Защото те са ми любими ютубъри и всичката галерия в снимките са ми на Адреналин Хаус. Ако искате ми вярвайте, аз когато направя това видео, ще ви покажа. Че аз не лъжа. Честно. Да. Нека сега да поговорим за играта. Тази ютубърка, играта е хубава, обаче в тази игра ме дразни ме дразнат ето тези копчета, които сега ще ви покажа кое по-точно. Една минутка. Съжалявам. Опа. Така. Добре. Дразнат ме тези копчета, които пречат. В смисъл, аз сега ще ви покажа какви по-точно копчета и тези ръце. Много ме дразнат. Може би вие се сещате за коя ютубърка. По принцип, аз сега говоря. Ето за тази. Сигурно сте я виждали в YouTube. Тя е известна. И така нататък. Виждала съм я, че тя играе в такива игри с такива ръце и тя бие хората с тези ръце. Ето. Е така и хората просто падат. Като преди малко мен ме изшибаха няколко пъти. Допреди малко, ето както сега ме изшибаха нали, малко невъзпитано говоря и некултурно, ама да бъде просто по-смешно. Ето и как пак ме удариха. Ето пак
Пак ме удариха! Ей, ти момиче, с какво си? Абе, аз тебе бия ли те? Ей, ти, момиче, послушай ме какво. Значи, защо въобще си измислила такава игра с такива ръце? Да, както вие вече разбрахте, трябва да отмете тези ръце. Накрая и аз ще шибам някой с тази ръка и ще видите вие. Да. Тук вече няколко пъти падах, така че сега лекичко нека да минем паркура. Ето тези копчета, сега ще ви покажа. Ето, натискаш тук и виждате ли? И така хората не могат да минават. Самата игра наистина е хубава и забавна. И не е сложна за минаване. Да, само че ето тази ръка и тези копчета, ето тия там, мен ме дразнат. Не знам тая ютубърка с какво е мислила, когато е снимала, е правила, в смисъл, тя снима за такива игри и с тази ръка постоянно бие хората в тези игри. Ами аз сега нямаше да набия. В смисъл, аз не я хейтвам, нито пък играта хейтвам. Играта е много хубава, тя самата ютубърка е много забавна и хубава. Аз я знам, обаче не съм се абонирала, защото не мисля, че трябва. Защото, мисъл, аз я гледам, просто не съм се абонирала, защото не мисля, че има някакъв смисъл да се абонирам на тази ютубърка. Самата игра е хубава. Нито момичето хейтвам, нито играта хейтвам. Просто не ми харесват тези неща в тези игри. Да. Просто. Не обръщате внимание, моля ви се, на този звук. Защото това просто така телефона ми издава такъв звук. Втория ми телефон. Да. Добре. След това видео ще минавам почти същия паркур. Така, същата игра, обаче вече по средата с друг ютубър, така да кажем. Не помня вече с какво беше. Просто аз я бях видела. Тази игра така. Просто един метър. Не! Защо? Така, добре. Колкото дълго това видео ще се получи, си нямам на представа. Обаче, ще направя така, за да мина с труд тази игра. Ще се постарая. Защо? Боже, Господи, помогнете ми. Я и аз някой да изшибам така. Защото мен първо ме бие това момче. Аз по какво? Да го съжалявам ли? Аз няма да го съжалявам. Как ми пукна просто на крака. Аз хич няма да го съжалявам. Аз не съм такава жалостна, между другото, за някакви такива ютубери или така нататък. Или за някакви играчи.
Аз по принцип си имам характер. Само да ви кажа, аз може да изглеждам добра, но иначе си имам характер. Само да кажа. И то голям характер. Аз направо сега ще пиша на телефон. Така. 105. Това означава да спрат. 105. Оставете ме да минавам нормално. Защо? Просто... То вече 11 минути се опитвам да мина тази игра. 11 минути. И не ми се получава, защо? Добре. Извинявам се, но мача ще има втора част. Много се извинявам, мама. Ще има втора част. Айде, чао! Чао! Чао на всички! Да знаете, че утре ще направя втора част. Чао на всички!